Проектобюджетът е съставен при отчитане на фактори на национално и местно ниво. Като е взето предвид влиянието на средата от въведените противоепидемични мерки във връзка с COVID-19, както при подготвянето му са приложени препоръчителни техники, осигуряващи достатъчна надеждност на приходната част и необходимата балансираност на разходите, осигуряващи по-високи възможности в съответните функции. Община Търговище получава от централния бюджет над 42 милиона и 700 хиляди лева, което е близо 16% ръст спрямо миналата година. Собствените приходи на общината са около 12 милиона и 500 хиляди лева, като те са с близо 400 хиляди лева по-малко. На какво се дължи основно наследните обстоятелства, по-ниския размер на приходите, наследните обстоятелства, намаление на нетните приходи от продажби и услуги, намаление на планираните приходи от такси, в това число такси за детски градини и ясли, намаление на приходите от нефинансови активи, намаление на приходите от дивиденти и други. Отново казвам, че приходната част е формирана без да се стига до изменение в ставките на местните данъци, също и на таксите, в това число и на такса битови отпадъци. Общия размер на капиталовата програма е близо 11 милиона лева. Като тук са включени и средствата от Европейския съюз в размер на 2 милиона 365 825 лева. Имаме увеличение спрямо 2020 година в размер на 2 милиона 772 747 лева, което е един значителен ръст в капиталовите разходи на община Търговище. В капиталовата програма са заложени ремонти на образователна и социална инфраструктура, много улици и общински пътища. За наша радост, събираемостта на средствата през миналата година не е толкова по-малък. Да, по-малко е, но благодарение на всички вас, благодарение на това, че вярвате в нашата институция и в общината, смятам, че ние успяхме да направим един балансиран бюджет за 2021 година, в който ще изпълним много от така вашите желания, които сте ни писали като жалби, като оплаквания, като желания за ремонт на инфраструктурата. Разбира се, не можем да направим всичко, но по-малко започваме да работиме. Преходният остатък е над 14 милиона и 500 хиляди лева. За финансиране на делегирани от държавата дейности са предвидени малко над 36 милиона лева, като основният дял се пада на образованието.